Оля гатас и привет на всички! Добре дошли отново в моя YouTube канал. Ако чуете, защото обстановката на това видео е малко по-романтична от обикновено, защото реших да бъде малко по-различно. По принцип обяснявам някакви работи за испански език, но днес реших да имаме нашия Girl Talk. Вие между другото това видео ще го видите на рождения ми ден. Вече няма да съм тинейджърка, но няма значение. Както знаете, освен за испански език, в моя TikTok профил ви говоря за живота в Испания и освен това ви споменавам някои тайни за перфектния ми грим. Между другото, това е грим на 8 часа. Знам, че е уникален, не е нужно да ми казвате. Ще ви оставя името ми, как се пише в TikTok, долу в описанието. Ако не ме следвате, да отидете и да проверите моите видеа и там. Но днес ще си говорим някои тайни как да миришеш като богиня. Знам, че има много такива видеа, обаче на български нямаше почти нищо и не знам, защо хората не говорят. Повярвайте ми, знам колко нелепо звучи, трябва да използвам докато се къпя, в смисъл душгел. Не, повярвайте ми, give me a chance, буквално. Аз съм човек, който обожава да се кисне в банята буквално по 40 минути, докато не свърши топлата вода. Тук в общежитието в Испания топлата вода не свършва и ми е абсолютен рай. Аз седа по час и половина в банята, само да си взимам душ. Аз обожавам. Обаче, откакто почвам да слушам някои известни тиктокърки, ютубърки, испански и американски за тяхната рутина по време на душ, буквално ти се събуждаш и миришеш хубаво и усещаш, че тази миризма идва от теб. Буквално не преувеличавам. Наистина е уникално. Освен това, нещо още по-добро е, аз намерих буквално ефтини алтернативи, които ги продават и в България, защото реално всички тези неща, които ще ви покажем, е само едно, не съм сигурна дали го има в България, в Асеновград със сигурност го няма, но ще ви покажа неговата алтернатива, която дори в Асеновград те продават, така че нямате оправдание. И между другото, съм си поканила моя гост в плюшната ми играчка. Моите плюшни играчки нямат имена, така че може да му измислим заедно име. Имам още една. Аз по принцип имам ужасно отвратителна алергия от плюшни играчки, така че не спя с тях, но ми седят на леглото, не до възглавницата, в края на леглото, защото не мога да дишам около плюшни играчки. За видеото няма проблем, мога да съм около половин час с тях, но след това става доста опасно. Между другото, няма да ви лъжа, много се надявам това видео наистина да ви хареса, защото аз много обичам да качвам някакви girl видеа в TikTok, примерно за черния петък или как се гримирам и просто много си харесвам женската аудитория в TikTok, много си обичам моите момичета и се надявам да оценят това видео. Няма значение, нека да започнем към съществената част на видеото. На първо място искам да си призная, че от много скоро започнах да използвам от ето тези меките лигавите гъби, точно така най-ефтините, най-лигавите гъби. Преди си мислех, че като използваш тия жулищите гъби, където ти протриват цялата кожа и си много по-чист. Не! Ти като се къпеш по 2 пъти на ден, ти не си мръсен. Защо се търкаме с четки за кир, когато няма кир? Просто не. Тия гъби са много по-удобни и много по-хубави, честно казано. Да, хубаво е понякога да се използва такава ексфолираща ръкавица от тези модерните, която ти маха цялата мърсотия от тялото, но поведнъж на седмица, веднъж на 2 седмици аз използвам скраб, така че такава ръкавица все още не съм започнала да ползвам, но съм страшно доволна от тази меката гъба. Сменяме веднъж на 2 седмици или веднъж на 3 седмици, зависи, но съм много доволна, честно казано. Уточнихме гъбата, време е и за продуктите. Най-уникалното нещо, което някога съм ползвала аз и ми е личния фаворит, са сапуните на DAF. Няма значение какъв аромат. Всички сапуни на DAF са изключително уникални, кожата ти после е мека, който ги е ползвал знае. Аз лично любимите са ми най-обикновения сапун и в България има един светло-розов сапун, който в Испания не съм го намерила никъде. Точно така. Това е единствената вариация на сапуните DAF, освен обикновения, само този съм видяла в Испания, защото испанците явно живеят в 18 век. Не знам защо. Не ми е фаворит, не мирише по най-хубавия начин, но мирише хубаво. Но сапун на DAF. Тук идва и интересната част. Много е важно да се къпеш по 2 пъти с продукт. Не ви говоря, примерно, ако използваш 10 продукта, да се къпеш с всеки продукт по 2 пъти. Не. Но ако ползваш, примерно, само сапун или само душ гел,
Пробвай да повториш. Измиваш се един път с гъбата и с продукта и после повтаряш. Миришеш уникално. Уникално. Без значение дали ще ползваш всичко това, което ще ти кажа сега. Не. Момичета, пробвайте го и после се върнете да ми благодарите. Наистина работи. Аз лично се обичам да се мия по 2 пъти с сапун на дав, т.е. насапонисвам си гъбата, търкам си тялото, изплаквам се и го повтарям после. И след това обичам да си слагам от душгела. Аз използвам на дав отново, защото просто ми харесва много. Може да използвате всякакъв душгел. Този е от най-обикновения, защото по принцип използвам обикновен сапун, но нямаше в магазина. Както и да е. Но душгелите на дав, аз съм взела голяма разфасовка. Лично на мен ми стига поне за месец и половина и съм човек, който се къпи по 2-3 пъти на ден, така че продължавам нататък. След сапуна, ако е обикновен душ, винаги използвам просто душгел и до там. Но ако е Everything Shower и трябва да се трансформираме от Yeti в принцеса, винаги преди бръсненето си използвам ето този скраб. Този е на Tree буквално е уникален. Струва си всяка една стотинка. Този беше 13 евро. Стига за ужасно много време. Наистина е уникален. Абсолютно всяка една похвала, която сте чули за този скраб в TikTok е вярна. Мирише уникално и текстурата му е буквално все едно пипаш гриз от този за яденето. Аз обожавам гриз. Но в България не съм сигурна дали го има. В Асеновград със сигурност го няма. Не знам за София и за големите градове. Но има една много добра алтернатива на този скраб в DM и беше, мисля, че 6 или 7 лева, която стига за много време и наистина съм изключително доволна. Буквално скраба на DM. Аз бях тъжна, че в Испания не можах да намеря DM. Този скраб на DM с олия вътре, не съм сигурна какви олия има. Да, след като го използваш, кожата ти остава такава мазна, една странна. В смисъл, просто е странно за скраб да ти остане такава мазна кожата. Той мирише уникално. Ти се събуждаш и миришеш на хубаво. Това е най-хубавото нещо, което съм виждала някога. Скраба с олея на DM. Аз нямам търпение да се прибера в България и да го изпробвам. Не да го изпробвам, да го ползвам. Аз винаги си купувам по 2 опаковки, за да не свърши. Просто го обожавам. Мисля, че беше на марката на DM. Мисля, че беше Балея. Не съм сигурна. Пробвайте го и после се върнете да ми благодарите. Казахме, ако не е Everything Shower, сапун и душгел, ако е Everything Shower, сапун, скраб и душгел. Аз не използвам пяна за бръснене, не е задължително. Обичам да използвам просто душгел, на сапуни съм си хубаво тялото. След като вече приключим с цялото измиване на мръсотията от нас, идва време и на грижата за след душ. After shower care, не знам как се казва. Преди използвах олио за тяло. Това е абсолютно обикновено олио за тяло за 2 евро буквално от Primor купено. Може да използвате всякакво, може да използвате ароматизирано, не ароматизирано, каквото искате това използвайте. Преди го ползвах, но не ми харесваше, че ми ставаше много мазна кожата. Аз не обичам да ми е толкова мазна кожата. Вече го използвам порядко. Наистина използвах го сигурно 2 месеца, само олио за тяло. Уникални резултати. Наистина кожата ми беше супер мека, но не ми харесваше, че е мазна. И намерих алтернативата на олиото за тяло. Абсолютно лосьона за тяло. Този е на дав. Да, аз съм луда фенка на дав. Аз взимам от този розовия. Уникален е. Уникален е, не стои мазно кожата. Повярвайте ми, след бръснене кожата има нужда от хидратация. Било то с олио или с лосьон. Просто аз съм влюбена в лосьона. Понякога ги редувам олиото и лосьона, но честно казано предпочитам лосьона за тяло, защото просто не е толкова мазен. Казах ви вече, не е нужно да е надав. Всеки един лосьон за тяло ще ви свърши работа, но това е моя личен фаворит. Разбира се, след като си скъпя, няма значение дали ще си лягам или ще излизам, винаги си слагам ролка и дезодорант. Няма значение каква марка. Аз използвам ролката на DAF и в случая дезодоранта на Nivea. Само ако съм се бръснала, не си слагам нито ролка, нито дезодорант, или пък си слагам само ролка, обаче по-рядко. Просто не обичам след като съм се бръснала да си слагам дезодорант и каквото и да е. Само лосьона за тяло използвам навсякъде. И като завърших на моята шауър рутина, обичам да си слагам спрей за тяло. Естествено, пак казвам, ако не съм се бръснала, ако съм се бръснала, не обичам да си слагам спрей за тяло, използвам само лосьона, но ако обикновен душ, винаги си слагам след лосьона за тяло от този спрей,
който мирише на ванилия, супер обикновен. Честно казано, в DM има хубави спрейове за тяло и абсолютно всичко, което изброих от този момент, съм убедена, че ще го има в DM. Аз просто обожавам DM, защото първо, че са достъпни цени, второ, че имат абсолютно всичко, от което едно момиче се нуждае и естествено са хубаво качество. Марката на DM наистина са много добро качество. Аз им използвам маските за лице, скрабовете за тяло и съм много доволна. Имам чувствителна кожа, така че нямам проблеми с тях. Кой не обича ефтино и хубаво? Ами, момичета, надявам се нашия Girls Talk да ви е харесал и да ми пишете в коментарите дали искате да имаме още такива видеа. Беше ми приятно. Hasta pronto, gatas!